Изживейте незабравими моменти в тента. Идеалното място за всяко събитие, от корпоративни партита и концерти до лични поводи. I don't want to hear it. Just get your shit and go, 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 go with me. Модерна шатра с капацитет до 1300 гости и над 200 паркоместа, оборудвана с всичко необходимо, за да направи вашето събитие специално. Like me. It's like I'm up in the club on a Saturday night. Just kicking it, you know, with my boys. При ваше желание може да осигурим професионален екип за всеки вид събития. I don't want to hear it. Just get your shit. Свържете се с нас за персонална оферта на 087-444-485 или 088-070-240. За повече информация tentaevents.bg.